Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Ден преди да си кажем честит празник, честит ден на българската, на българските братия Кирил и Методий. Ви казвам добро утро. Това е сутрешния блок. Излъчваме на живо по RMTV, както и в социалните мрежи, във Facebook страницата на RMTV News. Днес в предаването ще говорим за въпросният буферен тир паркинг край Дунав мост 2, който събуди така недоволство сред транспортния бранш. Малко преди 8:30 ще чуем и председателят на Съюза на превозвачите в България Николай Рашков. Какви са настояванията на бранша, какво да се случва и още един штрих по тази тема. Помагали ли са пътни полицаи в реорганизацията на движението и пренасочвали ли са всъщност международни шофьори да паркират там? Такива твърдения и такива кадри се появиха в мрежата. Заместник вътрешният министър Николай Темелков обяви, че започва проверка по този казус, въпреки че директорът на областната дирекция на МВР във Видин категорично отрича това да се е случвало. Сега следват новините, веднага след което ще продължим с актуалните теми от последните 24 часа. Можете да ни сигнализирате за всякакви нередности, както и да ни пишете за всичко важно от деня ви на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340. Време за новини. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Президентът Румен Радев и водената от него българска делегация ще бъдат приети тази сутрин в аудиенция при папа Франциск. Румен Радев ще разговаря също с държавния секретар на Ватикана, кардинал Пиетро Паролин. По традиция, главата на Римокатолическата църква приема българската делегация по повод празника на светите братя Кирил и Методий. В българската делегация са включени представители на Българската православна църква, на католическото вероисповедание, както и представители на държавни институции и общественици. Заедно с държавния глава и съпругата му Десислава Радева. След аудиенцията в базиликата Сан Клементе, където светите братя и Кирил и Методий са служили за първи път на славянски език, държавният глава и българската делегация ще присъстват на божествената света литургия. Службата ще води негово високо преосвещенство западно и средноевропейски митрополит Антоний. Втори опит за старт на делото за смъртта на 15-годишното момче на столичната улица Гурко. Подсъдим за престъплението е 37-годишния Петър Тодоров. Той е обвинен, че пиян блъска с автомобила си и убива на място 14-годишния Филип, който пресича на пешеходната пътека на улица Генерал Гурко. Случаят е от септември миналата година. Според експертизи, по делото Тодоров е карал с около 88 км в час и с 2,1 промила алкохол в кръвта. Първото разпоредено заседание се отложи заради отсъствието на адвокат. На заседание на Общото събрание на ООН днес ще бъде разгледана проекторезолюция за геноцида в Сребърница, която е инициирана от Германия и Руанда, съобщават сръбските медии. Документът призовава 11 юли да бъде обявен за Международен ден за възпоменание на геноцида, извършен в Сребърница през 1995-та и осъжда отричането на геноцида и възхвалата на военно-престъпниците. В заседанието участва и сръбският президент Александър Вучич, който води активна кампания против приемането на резолюцията. Столичният общински съвет с две извънредни заседания днес. На тях местният парламент ще обсъжда проблема с кабинковия лифт в квартал Симеоново до хижа Алеко на Витоша, след като собственикът на съоръжението обяви, че то повече няма да функционира. Тема на извънредното събрание на общинските съветници ще е и реорганизацията на движението по булевард Патриарх Евтимий. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!
Днес максималните температури ще бъдат между 19 и 24 градуса, в София около 19. Над планините се очакват краткотрайни валежи с грамотевици, а по Черноморието облачността ще е променлива с възможни валежи по южното крайбрежие. Северозападна България ще се задържи с значителна облачност, като валежи са възможни през втората половина от деня, а температурите ще бъдат в интервала между 15 и 20 градуса. И в следващите дни се очаква облачността да е променлива, а температурите ще бъдат малко по-високи. В петъчния ден във Враца ще е предимно облачно с температури около 18 градуса, като валежи не се очакват. В събота ще има много слънчеви часове, температурите ще са около 20 градуса със слаб вятър от изток. Монтана времето в петък ще е променливо, по-често значителна ще е облачността след обяд. Дневните стойности ще се повишат до 22 градуса. В събота променлива облачност, по-значителна след обяд, а максималните стойности ще бъдат около 24 градуса. Ще има и умерен вятър от изток. И във един променлива облачност в петък до 23-24 градуса ще достигат дневните стойности там. В събота времето ще остане без промяна. Променлива облачност, по-значителна след обяд, а температурите ще се повишат до около 25 градуса. Северозапад от 8 до 10 всеки делник на живо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни по RMTV, както и на живо в Facebook мрежата. С увеличени заплати за университетите се похвали в началото на вчерашното правителствено заседание премиерът Димитър Главчев. Той отчете отпуснатите от служебния кабинет 80 милиона лева за възнаграждения на академичния състав на висшите учебни заведения. С 12% увеличение е осигурено и за неакадемичния състав в вузовете. Любина Ганчева с подробности. В началото на заседанието на служебното правителство премиерът Димитър Главчев коментира решението за отпускането на средства за увеличението на парите на университетските преподаватели. Че решихме на наши, макар и не присъствени заседания, да отпуснем 80 милиона, и то не само за академичния състав, и въобще и за администрацията, за докторантите. Едните 39 вече мисля, че са постъпили по сметките на висшите училища. Остават и другите, въпрос на време да постъпят и те. По 290 лева е увеличението за академичния състав, посочи Главчев. За докторантите са отпуснати за стипендии, мисля, 7 милиона и половина. Добре, нека да са 7 и половина. Освен това е осигурено 12% увеличение за така наречения вече неакадемичен състав. Служебният премиер припомни и едно от най-силните произведения в българската литература на 20 век – «Приказка за стълбата» на Христо Смирненски. Непреходната творба се падна на матурите по български език и литература тази година. Смятам, че е подходящо в вечерието на един от най-светлите български празници, 24 май, да си я припомним всички, макар че тя започва с посветено на всички, които ще кажат, това не се отнася до мене. Не мисля, че не се отнася, за мене е ясно, но смятам, че за всички нас се отнася тази великолепна творба на Христо Смирненски. В контекста на произведението министър-председателят напомни, че човек не трябва да губи сетивата, сърцето и паметта си и трябва да си спомня откъде е тръгнал. Финалното изречение в материал на Люба ми хареса особено. Не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. Както и де. Сега продължаваме с една от водещите теми от последните 24 часа. Огромна тап от тежкотоварни камиони на Дунав мост. Знаете, че в рубриката, която правим за трафик информацията, почти ежедневно ви съобщаваме, че е тежко състоянието на Дунав мост при Видин.
То се оказа, че от началото на май си има и още една причина за тази ситуация, а именно изграден буферен паркинг около на метри от мостовото съоръжение и сигнализации, както и хора на място, които отклоняват трафика към въпросния паркинг, който се оказа, че е с на всичкото отгоре и с препълнен капацитет, което допълнително пък създава втора колона от чакащи тирове. На ситуацията е изключително тегава, бих казал. Сега да видим репортажа, който успяхме да съберем от последните часове. Паркингът, който заработи само на метри от мостовото съоръжение, създаде напрежение сред транспортния бранш. Според шофьорите, ако преди през граничния пункт се е минавало изключително бавно, с изграждането на буферния паркинг ситуацията е станала още по-тежка. И преди това минавахме от тук на опашката, сега чакаме две опашки. И два дена се губят тук в престой. Влязте вътре, погледнете, вижте. Етия камиони, дето чакат, веднъж са редът, чакат на пейджера да им се обади. След това пак на опашка от край до край, влязте и вижте. Така се стига до двойна опашка от камиони, тъй като и новото съоръжение вече е с запълнен капацитет. От миналия ден опашката от страна на Румъния е стигнала над 13 км. Тази от България вече е над 6 км. Паркинга, който е така наречения буферен паркинг, който работи от миналата седмица, в момента е с препълнен капацитет. И единственият начин да се реши това е ние да имаме кооперация между всички засегнати страни в нашата държава, кооперация с румънските ни партньори и при всички положения с хората опериращи, както съоръжението на Дунав мост, така и паркинга, за да може да намерим правилното решение. Заради проблема се проведе и среща във вътрешното министерство, където бяха набелязани конкретни мерки. Това, което касае граничната полиция, ще бъде направено, т.е. проверките да се съкратяват в максимален обем. Това, което направихме с агенция Митници към този момент е, поеха ангажимент от агенцията в лицето на ръководителя на агенцията господин Георги Димов да се въведе възможност за онлайн плащане за такса мост. Тук вече говоря за Руси. Това ще се направи, разбира се, по-нататък из Дунав. Онлайн плащане на такса мост и възможност за плащане на място с карта, не кешово, за преминаване на моста. И още, МВР поема ангажимент да осигури начин на обработка и преминаване за хладилните камиони. Следващата седмица ще има и още една среща в района на граничния пункт при Видин. А въпросите около частната инвестиция стават все повече, след като във вътрешното ведомство са постъпили сигнали, че служители на буферния паркинг и пътни полицаи от Видин са отклонявали тировете към частния обект. МВР няма ангажимент на този паркинг. Буквално преди тази среща се чух с директора на областната дирекция на МВР в Видин, който му увери, че МВР такива функции не изпълнява и няма законно основание да ги изпълнява. От кадрите, които виждаме, имаше реорганизация на движението и табелки. Буквално беше направен така вход към паркинга. Всичко това ще се провери, доколко тези табелки или указателни знаци са законосъобразни и правно издържани. Чи е този паркинг и може ли да стане държавен, как искате? Доколкото ми известно е частен, в момента не мога да се ангажирам с повече конкретно. Справка в търговския регистър показва, че фирмата, която оперира новото съоръжение, е регистрирана миналата година. А от лидерите на някои от политическите партии вече се чуха призиви всичко свързано с буферния паркинг да се разследва. А дали? Не се знае, ще видим. А в същото време заместник вътрешния министър каза, че започва проверка дали пътни полицаи от Видин са реорганизирали движението и са насочвали тировете към въпросният буферен паркинг. Какви решения искат от Съюза на превозвачите? В следващите минути слушаме председателят на организацията Николай Рашков. Това, което мога да ви кажа е, че до вчера опашката от румънска страна стигна 13 км. От България тя вече надвишава 6 км, а капацитета на буферния паркинг вече е препълнен. Камионите вече изчакват за самото влизане на буферния паркинг и всъщност това, което поставихме на масата днес с колегите от Министерство на вътрешните работи е най-важното, да се организира начин по който хладилните камиони и стоките с температурен контрол да могат да преминават ускорено.
да има комуникация с румънската страна, за да може да се дигне нивото на обработване на камиони през пункта. И на последно място трябва да получим отговор каква е процедурата за паркинга, за буферния паркинг във Видин. Кой трябва да влиза, кой не трябва да влиза, как трябва да бъдат сортирани камионите и как работи системата за виртуална, така наречената виртуална опашка. Това обаче, което се вижда по разни снимки и кадри, които изтичат постоянно в социалните мрежи, че има и от полицията насочване към този паркинг. Вие точно каква информация? Аз мога да ви кажа, че бях във Видин миналата седмица, днес след обяд отново ще бъда във Видин. Миналата седмица аз не видях кола на полицията, имаше кола на частни охранителни фирми. Колегите от Видин, които бяха днес на срещата, казаха същото, а информацията, която получаваме от Министерство на вътрешните работи е, че полицията няма ангажимент за контролирането на трафика към паркинга. Така че днес вечерта аз също ще мога да разбера каква е ситуацията на място. Какви са обаче условията? Има ли условия, защо тези шофьори да пребивават там? Идват летни жеги, летен сезон, ще започнат и да пътуват повече хора? Сами може да разберете, че винаги, когато има съоръжение, наречено паркинг, е по-добре, отколкото да седиме на пътя. В това качество паркинга работи от сряда миналата седмица. Аз лично разбрах за него от моите колеги от Видин и съответно от моите шофьори, които пътуват по този маршрут. Много е добре в момента да има официална информация за съоръжението. Какво представлява, какви са условията, които предлага, така че ние като компания, опериращи в международен транспорт, да знаем какво се случва. Така, доволни ли сте от разговора, от срещата във вътрешно министерство? Съдействат ли ви българските институции? Със сигурност трябва да заявим, че ангажираността на заместник-министър Темелакиев и цялата организация в Министерство на вътрешните работи днес показва тази ангажираност. В крайна сметка те организираха среща в рамките на по-малко от 12 часа, тъй като ситуацията на Видин ставаше наистина безконтролна. От тук нататък работата е много поради простата причина, че институциите, замесени от двете страни, са изключително много. Единствено и само чрез градивен подход, в който ние може да комуникираме проблемите ясно да се сложат на масата и ангажираност от контролните органи, тогава може да го решим. Сега тук става въпрос и за граничен пункт. България, Румъния. От румънска страна има ли диалог? Има. На днешната среща присъства представител на посолството на Румъния, който всъщност ни даде допълнителна светлина какво се случва от тяхна страна. Но нещо по-важно. Като цяло има ангажираност от румънската страна за комуникация. Ние не сме в ситуация да принудим техните гранични полицаи да направят каквото и да било. Но сме в ситуация, в която може да изискваме от тях кооперативно отношение, което получават от българска страна. Идват празници обаче в България, един от най-хубавите ни празници. Нашите шофьори ще успеят ли да се преберат или тези поне, които са планували, може да имат и абитуриенти след тях? Изключително важен въпрос, на който, повярвайте ми, ще се опитам да намеря отговор тази вечер. Нещо, което е ключово важно. Трябва да знаем какъв е режима, в който местните фирми във Видин могат да минават през границата. Всички от тях имат паркинги, които са доста добре оборудвани. Така както се случва в Русе и местните фирми имат авторизация да ползват техните собствени съоръжения, аз смятам, че това е редно да се случи и във Видин за колегите ни. Ще видим. Днес продължаваме да следим тази тема. Сега е време за трафик информацията и започвам, разбира се, с границите, няма с какво. За поредна сутрин е интензивен трафик при граничен пункт Дунав мост 2 при Видин. Същото е положението и при Оряхово, както и при Никопол за товарни автомобили на изход. Областно пътно управление Русе информира, че до 31 май ще се извършва авариен ремонт на моста над река Дунав между Русе и Гюргево. Въведена е временна организация на движението, ремонтните дейности ще се извършват в светлата част на денонощието. На границата с Гърция трафикът е нормален на всички контролно-пропускателни пунктове. През граничните пунктове Маказа, Златоград и Ивайловград могат да преминават само леки коли и микробуси. На границата с Сърбия трафикът е нормален на всички контролно-пропускателни пунктове. При Калотина, знаете, извършват се ремонти и има стеснение на участъка, така че е възможно забавяне в преминаването на леки коли и микробуси. На границата с Република Северна Македония трафикът е нормален на всички контролно-пропускателни пунктове. На границата с Република Турция трафикът е интензивен при Капитан Андреево за товарни автомобили на изход от страната. Имайте го в предвид, виждате и какво е състоянието на пътните настилки в цялата страна и къде се извършват ремонти по магистралите. Така че спазвайте ограниченията и бъдете внимателни наистина, защото пък дъжд вали почти в цялата страна. Жълт код е обявен за западна, северна България. Така че пътищата са изключително мокри и опасни за... Ако сте решили да
карате с по-висока скорост. И като говорим за мокри пътища и дъждове, да видим какво време ни очаква в следващите дни, веднага след което са и рекламите по RMTV. И продължаваме с останалата част от предаването. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес максималните температури ще бъдат между 19 и 24 градуса, в София около 19. Над планините се очакват краткотрайни валежи с грамотевици, а по Черноморието облачността ще е променлива с възможни валежи по южното крайбрежие. В Северозападна България ще се задържи с значителна облачност, като валежи са възможни през втората половина от деня, а температурите ще бъдат в интервала между 15 и 20 градуса. И в следващите дни се очаква облачността да е променлива, а температурите ще бъдат малко по-високи. В петъчния ден във Враца ще е предимно облачно с температури около 18 градуса, като валежи не се очакват. В събота ще има много слънчеви часове, температурите ще са около 20 градуса със слаб вятър от изток. В Монтана времето в петък ще е променливо, по-често значителна ще е облачността след обяд. Дневните стойности ще се повишат до 22 градуса. В събота променлива облачност, по-значителна след обяд, а максималните стойности ще бъдат около 24 градуса. Ще има и умерен вятър от изток. И във Видин променлива облачност в петък. До 23-24 градуса ще достигат дневните стойности там. В събота времето ще остане без промяна. Променлива облачност, по-значителна след обяд, а температурите ще се повишат до около 25 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV. Сега към тема, която следим вече няколко месеца след недоволството на земеделския бранш. Необходимо е да се облекчи административната тежест върху земеделските стопани с цел предвидимост на получаване на подпомагането към тях. Това заяви министърът на земеделието и храните Георги Тахов на съвместен брифинг в Министерски съвет с еврокомисаря по селското стопанство Януш Войчесховски след среща с министър-председателя Димитър Главчев. Министър Тахов информира, че е запознал еврокомисаря с състоянието на сектора земеделие у нас. Той посочи още, че целта е да се осигурят равни конкурентни възможности за фермерите. Георги Тахов подчерта, че са необходими по-амбициозни действия от страна на Европейската комисия за навременно вземане на решения, което да позволи бързо изпълнение на плащанията към стопаните. Земеделският министър припомни, че през последните години последиците от пандемията от COVID, войната на Русия срещу Украина, както и икономическата нестабилност, силно засегнаха производството на селскостопанска продукция. Той посочи още, че всичко това оказва негативно въздействие и затруднява развитието на отрасъла. Да чуем още. Здравейте, колеги! Днес имах възможността да запозная комисаря по селско стопанство, господин Войчеховски, с състоянието на земеделието в България, като подчертах, че проблемите, които са предизвикани от COVID-кризата, от войната на Русия срещу Украина, както и от разразилата се в последствие икономическа криза, се понесеха тежко от нашите земеделски производители, както и от тези на ниво Европейски съюз. Затова държам като предложение къмто Европейската комисия да споделя няколко неща, които предлагаме. На първо място е необходимо да свалим административната тежест върху нашите земеделски стопани с цел предвидимост
на получаване на подпомаганията към тях. На второ място предлагаме да се удължи с една година срока за реализиране на проектите по Програма за развитие на селските райони 2014-2020 година, като това да бъде, като самото разплащане да се осъществява и края на реализацията на проектите да приключи през 2026 година. И най-напоследно място да се помисли за увеличаване на праговете по тъй наречената украинска помощ, понеже в България и в някои страни на Европа те се изчисляват на хектар площ и на глава животно и така се получава, че големите на фермери още през 2022 година достигнаха тези прагови и оттам нататък не могат да се възползват от опцията на директните ни плащания. Също изразихме като позиция, че от гледна точка на екологизацията наистина трябва да бъдем по-предпазливи и стандартите на зелената сделка да се наложат и на страни членки и на страни, които не членуват в Европейския съюз, а използват европейския пазар. Като знаем много добре, че това е един дългосрочен разговор, но наистина силно се надявам този разговор да започне именно тук от София. Господин Евроковец. Thank you very much. First of all, thank you, Minister Tahov, for invitation, for organizing this. Благодаря на господин министъра за организираното посещение в България. България е важна държава в Европейския съюз по отношение на своето селско стопанство и осигуряването на продоволствената сигурност в рамките на целия Европейски съюз, особено в тези трудни времена. Важно е да се посети страна, която е усетила в много голяма степен отрицателното въздействие най-напред на пандемията, след това на войната на Русия срещу Украйна и която е засегната от всички тези събития. Въздействието върху селскостопанските производители е осезаемо и имахме възможността да обсъждаме тези въпроси с президента на републиката, с министъра на селското стопанство, с народни представители и с други заинтересовани страни. Committee of Agriculture. The most sensitive issue for the farmers everywhere in European Union and also in Bulgaria. One is the В селското стопанство има две много деликатни теми, които са важни за стопаните както в Европейския съюз, така и в България. Едната тема е зеления пакт, въпрос по който стопаните смятаха, че търпят ограничения. Говоря в минало време, защото междувременно ние реагирахме на техните притеснения и направихме сериозни промени, които са свързани с сертифицирането. Също така с задължението 4% от земята да бъде използвана за екосхеми. Сега това не е задължение, това е доброволно решение и това дава възможност за повече диверсификация. Другият въпрос е свързан с гъвкавостта в държавите членки за избора на периода, през който да се прилагат мерките. В момента всяка държава членка има право да избере периода според своята специфика и спецификата на своето селско стопанство. Нещо друго, което е много важно за България, е, че за стопанства под 10 хектара, а в България това са голям брой стопанства, над 100 000, не важат системите за контрол и санкции, които се прилагат за останалите. Така че това е много важна крачка, която отново е в помощ на стопаните. For conditionality requirements, this is a very important decision to facilitate functioning of the small farms in Bulgaria.
Вторият въпрос, който също е свързан с една много деликатна тема, чувствителна не само за българските, но и изобщо за европейските стопани, е Украйна и съответно руската агресия в страната, което доведе до блокиране на коридорите за износ в Черно море и съответно увеличаване на производството на Украйна, което достига до Европейския съюз. България е много силно засегната от всичко това. През 22-а година стойността на вноса от Украйна възлиза за България на 1 милиард евро. Това е допълнителен внос на селскостопанска продукция. Вярно е, че и други държави бяха засегнати. Примерно в Полша стойността на този внос е 2 милиарда, но все пак нещата са относителни, свързани с местното производство и съответно влиянието върху пазара. Затова и в България бяха осъществени възможности за подпомагане на стопаните, за да се справят с тази ситуация, следователно и с тенденциите на пазара. Беше възприет забрана за внос от Украйна и тази забрана включваше царевица, рапица и слънчоглед. Така че това беше на първо време реакцията чрез забрана на този внос. През 23-та година ситуацията се подобри в известен смисъл, но пак остана много голямото разминаване между внос и износ. И за България беше проблем, тъй като беше наистина необходимо да се подкрепят селските производители при това положение. Другата голяма група, която получава помощ, са по-големите стопанства, особено онези, които са надхвърлили 280 хиляди евро, праг от 280 хиляди евро за изплащане на такава помощ, което означава, че те вече не могат да получават повече такава. В България беше оказана държавна помощ пред 22-а година и това е, може би, държавата, в която най-много държавна помощ е оказана на селските производители. В Европейския съюз тази помощ за България възлиза на 452 милиона евро. Може би като абсолютна стойност по-големи са сумите в други държави, като Полша, Италия и Франция, но разбира се, там мащабите са съвършено различни. Така че е важно да се говори какви са възможностите на българската държава, на българското правителство да оказват подкрепа на своите стопани и в бъдеще. И именно въпросът за бъдещето е нещо, което е много важно да се обсъжда. Важно е да се задават тези въпроси и да се търсят отговори за държавите членки, защото в България нещата стоят добре, но не така стоят във всички държави членки на Европейския съюз, примерно в Румъния. Стойностите на държавна помощ са доста по-ниски. Така че днес обсъждахме тези въпроси с министър Техов, с президента, с министър-председателя и наистина стигнахме до заключението, че са важни по-съществени мерки в Европейския съюз, за да не се позволява такава голяма разлика между внос и износ и да се подкрепят селските стопани. Дойде времето, когато да не отчитаме обемите на компенсаторните неплащания, които са предизвикани от форс-мажорни обстоятелства, а предпочитам да си говорим и наистина тук държи и отстоявам нивата на директните плащания за подпомагането на българските земеделски стопани да наистина да се изравнят към тези от останалите страни членки на Европейския съюз. Веселина Миланова, програма Хоризонт на Националното радио, понеже, както сам казахте, господин Войчаховски, бъдещето е много важно и е добре да говорим за него. Двата ми въпроса са свързани с бъдещето. Първият въпрос е как оценявате шанса да се случат тези искания, които чухме в началото на брифинга от господин Таков. Те са български искания, предполагам не само. И вторият ми въпрос е при положение, че анализите до момента сочат, че 20% от земеделския бюджет ще отиде към Украйна, а кой, когато тя стане член на Европейския съюз, има ли вече ясна стратегия в Брюксел какво ще се случи с общата селскостопанска политика и подпомагането на земеделието. Благодаря.
Yes, that's about the joining of Ukraine to the European Union. Of course, there is for you after the Ukrainian membership. По отношение на европейското членство на Украина е ясно, че трябва да имаме по-голям бюджет за общата селскостопанска политика, защото при настоящия просто не е възможно да се работи по общата селскостопанска политика. В Европейския съюз 0,4% от брутния вътрешен продукт се отделя за селскостопанство. Така че, вероятно, в бъдеще тези средства ще трябва да се увеличат. Но, разбира се, кога Украина ще се присъедини към Европейския съюз, за сега е въпрос на бъдещето и това тепърва ще се обсъжда. Говорихме и с господин министъра на земеделието, и с президента, и с министър-председателя, че е необходимо да се засили бюджета, средствата, които се отделят, да се увеличат средствата, които се отделят в бюджета на Европейския съюз за тези цели, но и също така ще бъде необходим един преходен период за Украина, така както всички други държави членки, които се присъединиха към Европейския съюз, преминаха през преходни периоди. Освен това, производството на страната ще трябва да се преструктурира. И както вече спомена и господин министър, след 20 годишно членство за някои от държавите от Централна Европа, за други 17 годишно, какъвто е случая с България, все пак нивата са различни и е крайно време да се предприеме необходимото, така че и стопаните, и пазарите в всички държави членки да се радват на едни и същи равнопоставени условия. А що се отнася до средствата, които ще бъдат необходими за Украина, преди това тя ще трябва да предприеме конкретни мерки по отношение на структурата на своето селско стопанство, ще бъдат наложени задължителни тавани, а ще има и мерки свързани с най-големите стопанства. Panis. But returning to your question, absolutely. New member state, new budget for agriculture for this new member state. Only one sentence that of course the бюджетът на Съюза и неговото разпределение не са задача на Европейската комисия. Решенията се взимат на политическо ниво, на ниво съвет на министрите на 27-те държави членки. Така че въпросите свързани с решението как да се разпределят средствата, какъв да бъде бюджета на общата селскостопанска политика, а и изравняване на подкрепата са все решения, които се взимат там. Толкова по тази тема. Надявам се да е било важно за земеделските стопани, които ни гледат. Сега четат в Днес БГ нов скандал, който се заформя към политиката, а именно втори запис е пуснат с съпредседателя на една от големите партии в сайта Афера. И тъй като не е минала тая новина, смисъл няма как да ви кажа в момента кой е той, тъй като не сме минали през задължителния разделител за избори, просто ми попадна като информация. Ще ви зачита малко по-късно, ще ви кажем за какво става въпрос. Даваме Горанов на Магницки, защото той е давал, не вземал, давал проекта на държавни служители, които да променят закона за хазарта. В смисъл, американците му го казват като даване, защото като финансов министър му остава един човек, на който трябва да го смени закона. Това е само Борисов чува се гласа на съпредседателя на една от големите партии. На 10 февруари САЩ обяви, че санкционират бившите министри Владислав Горанов, Румен Овчаров и бившия изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй Иван Генов, председателя на Русофили Николай Малинов и члена на съвета на директорите
на атомната централа Александър Николов. В публикувания от Вашингтон доклад се казва, че като министър на финансите Горанов е участвал в корупционна схема, в резултат на която български длъжностни лица са получили десетки милиони евро в замяна на благоприятно законодателство, облагодетелстващо кръгове в хазартния бизнес. В публикувания запис, който е наименуван на номер 3 от гласа на съпредседателя на една от партиите, се чува как, цитирам, те вкарват в Магницки чрез американеца и Джереми, който после да им правим с това рекламата, споменава се името на разследвания бизнесмен Васил Бошков. И е публикуван и самият запис в SoundCloud, така че в сайта Афера може да си го изслушате, както се казва. Сега, след малко са новините, преди това да видим как и за как, и по какъв начин можем да гласуваме. Връщаме се след малко. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Президентът Румен Радев и водената от него българска делегация ще бъдат прияти тази сутрин в аудиенция при папа Франциск. Румен Радев ще разговаря също с държавния секретар на Ватикана, кардинал Пиетро Паролин. По традиция, главата на Римокатолическата църква приема българската делегация по повод празника на светите братя Кирил и Методи. В българската делегация са включени представители на Българската православна църква, на католическото вероисповедание, както и представители на държавни институции и общественици. Заедно с държавния глава и съпругата му Десислава Радева. След аудиенцията в базиликата Сан Клементе, където светите братя и Кирил и Методи са служили за първи път на славянски език, държавният глава и българската делегация ще присъстват на божествената света литургия. Службата ще води негово високо преосвещенство западно и средноевропейски митрополит Антоний. Втори опит за старт на делото за смъртта на 15-годишното момче на столичната улица Гурко. Подсъдим за престъплението е 37-годишният Петър Тодоров. Той е обвинен, че пиян блъска с автомобила си и убива на място 14-годишния Филип, който пресича на пешеходната пътека на улица Генерал Гурко. Случаят е от септември миналата година. Според експертизи, по делото Тодоров е карал с около 88 км в час и с 2,1 промила алкохол в кръвта. Първото разпоредено заседание се отложи заради отсъствието на адвокат. На заседание на Общото събрание на ООН днес ще бъде разгледана проекторезолюция за геноцида в Сребърница, която е инициирана от Германия и Руанда, съобщават сръбските медии. Документът призовава 11 юли да бъде обявен за Международен ден за възпоменание на геноцида, извършен в Сребърница през 1995-та и осъжда отричането на геноцида и възхвалата на военно-престъпниците. В заседанието участва и сръбският президент Александър Вучич, който води активна кампания против приемането на резолюцията. Столичният общински съвет с две извънредни заседания днес. На тях местният парламент ще обсъжда проблема с кабинковия лифт в квартал Симеоново до хижа Леко на Витоша, след като собственикът на съоръжението обяви, че то повече няма да функционира. Тема на извънредното събрание на общинските съветници ще е и реорганизацията на движението по булевард Патриарх Евтимий. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес максималните температури ще бъдат между 19 и 24 градуса, в София около 19. Над планините се очакват краткотрайни валежи с грамотевици, а по Черноморието облачността ще е променлива с възможни валежи по южното крайбрежие. В Северозападна България ще се задържи със значителна облачност, като валежи са възможни през втората половина от деня, а температурите ще бъдат в интервала между 15 и 20 градуса. И в следващите дни се очаква облачността да е променлива, а температурите ще бъдат малко по-високи. В петъчния ден във Враца ще е предимно облачно с температури около 18 градуса, като валежи не се очакват. В събота ще има много слънчеви часове, температурите ще са около 20 градуса със слаб вятър от изток.
Монтана времето в петък ще е променливо, по-често значителна ще е облачността след обяд. Дневните стойности ще се повишат до 22 градуса. В събота променлива облачност, по-значителна след обяд, а максималните стойности ще бъдат около 24 градуса. Ще има и умерен вятър от изток. И във Видин променлива облачност в петък. До 23-24 градуса ще достигат дневните стойности там. В събота времето ще остане без промяна. Променлива облачност, по-значителна след обяд, а температурите ще се повишат до около 25 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Около 2% ще се повиши цената на тока за домакинствата от 1 юли. Това заяви председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. По думите му няма никакво основание КЕВР да се произнесе с решение за цената, различно от миналогодишното, като тази година тя ще е пренебрежително малко по-висока. Като една от основните причини за това Иванов изтъкна, че за следващия ценови период от 1 юли тази година до 30 юни 2025 цената на тока от АЕЦ Козлодуй ще остане почти непроменена. За миналата година утвърдената цена на тока бе 63 лева и 48 стотинки, а за 2024 година председателят на КЕВР увери, че тя щяла да бъде много близка до тази. Да чуем. Сега да ви съобща как се стига до този резултат. Той всъщност почива върху железната логика при взимане на решението от Комисия за енергийно и водно регулиране. Първоначалното заявление на АЕЦ Козлодуй беше за повишаване на цената с 30%. Впоследствие това заявление беше съответно оттеглено и в понеделник при два дни в комисията постъпи второ заявление от АЕЦ Козлодуй. Когато съпоставяме това второ заявление от АЕЦ Козлодуй с заявлението, което дружеството, ядрената централа направи преди една година, ние виждаме, че има почти пълно съвпадение в поисканата от АЕЦ Козлодуй цена. Нека бъда конкретен. Миналата година АЕЦ Козлодуй поиска цена 69 лева и 77 стотинки, а тази година дори малко по-ниска 69 лева и 14 стотинки. След като се иска практически най-съща цена, прегледа, който направиха експерти на комисията, показва, че всъщност и параметрите, по които ние се произнасяме до голяма степен съвпадат, то няма никакво основание тази година комисията да се произнесе с решение за цена, различно от миналогодишната. Искам да напомня, че миналата година цената, която комисията утвърди за АЕЦ Козлодуй, беше 63 лева и 48 стотинки. Цената тази година ще бъде в много близки отклонения от тази, които ще бъдат наистина пренебрежимо малки. Така както фактически са пренебрежимо малки различията в двете заявления, миналогодишното и тази годишно заявление на АЕЦ Козлодуй. С това, като повтарям отново, че цената на Козлодуй за нови едногодишни цени период ще остане практически непроменена, считам за изчерпана темата, свързана с тълкование на цената на АЕЦ Козлодуй. Втората, която всъщност е по-важна и по-голяма тема, е какви са прогнозите за цената на електрическата енергия от 1 юли 2024 година до 30 юни 2025 година. Комисията за енергийно и водно регулиране винаги в своите решения отчита категорично обществения интерес. И от този принцип се ръководи както преди, така и сега. Искам да кажа на българските граждани,
да не изпитват тревога и притеснение относно цената, която ние ще произнесем на 1 юли 2024 година. Въпреки това, по причина, че експерти на комисията са очертали вече рамката на цената след 1 юли, искам да съобща, че средното изменение на цената на електрическата енергия от 1 юли 2024 година ще бъде около 2%. Когато казвам около, има две основания за това. Първото, че все още се извършат изчисления от експертна комисията, все още екипи на Комисията за енергийно и водно регулиране проверяват правените от енергийните дружества инвестиции с оглед на тяхното отразяване в ценовото решение. И за това не може да се определи точното изменение на цената на електрическата енергия. Второто основание. Почти всички вие, които се занимавате с темата на енергетиката, знаете, че в годишните ни решения има неизбежни различия между цената на трети дружества, снабдителни за България. Това различие ще съществува, разбира се, и в решението ни на 1 юли. Но отново повтарям, промяната, средната промяна на цената на електрическата енергия ще бъде около 2%. Всички други тълкования са спекулативни и не бих желал те да доминират в вашите публикации. Така, господин Спасов. Колеги, във връзка с разискваната тема, която направи председателя, бихме искали да ви помолим да се ограничите в един до два максимум уточняващи въпроса по тази. Господин Иванов, Владислава Пева, Медиапол, бихте ли казали в това ценово решение, взет ли е предвид дефицита във фонда сигурност на електроенергийната система? Има ли решение за вноска за покриване на този недостиг? И да, общо за това благодаря. Това, което дори и вчера беше заявено от служебния министър-председател в залата на Народното събрание, когато той, може би извън неговите правомощия, говори за евентуално изменение на цената на електрическата енергия, ясно показва, че правителството на Република България ще вземе такова решение и върху именно покриването на дефицита във фонда ще почива и нашето окончателно решение от 1 юли. Това ще се случи, бъдете сигурни. Само да уточните, а на какво се дължат тези 2%, около 2%? Вие знаете, че има много фактори, които предизвикват инфлацията в Република България. Всяко едно от дружествата изчислява колко са да повишили цената на металите, цената на проводниците, цената дори на работната сила и редица други подобни фактори, и би било невъзможно комисията изобщо да не ги отчете. Но искам да отбележа нещо друго. В последните 10 години няма годишно решение, в което промяната на цената на електрическата енергия да е около 2%. Винаги е била повече. Миналата година беше 4,7% средното изменение на цената, по-миналата беше 4,3%, да не се спускам с други разсъждения. На следващо място, тази средна промяна с около 2% е значително по-ниска от индекса на инфлация в изминали едногодишен период и прогнози на инфлацията за следващия едногодишен период. И още нещо. Тя е по-ниска от границата, която се определя за България като страна кандидат за еврозоната, което трябва да изпълни, което знаете, че е 3%. По такъв начин комисията подкрепя със своето решение тези усилия България да стане член на еврозоната. Може ли само още едно уточнение? Извинявайте, в момента говорим за цена на енергията, нали? А при мрежовите услуги каква промяна можем да очакваме? Защото в крайна сметка знаем, че това се прибавя към крайната сметка, която плащат потребителите. Ние говорим
общо за цената, която ще плащат крайните потребители. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес максималните температури ще бъдат между 19 и 24 градуса, в София около 19. Над планините се очакват краткотрайни валежи с грамотевици, а по Черноморието облачността ще е променлива с възможни валежи по южното крайбрежие. В Северозападна България ще се задържи с значителна облачност, като валежи са възможни през втората половина от деня, а температурите ще бъдат в интервала между 15 и 20 градуса. И в следващите дни се очаква облачността да е променлива, а температурите ще бъдат малко по-високи. В петъчния ден във Враца ще е предимно облачно с температури около 18 градуса, като валежи не се очакват. В събота ще има много слънчеви часове, температурите ще са около 20 градуса със слаб вятър от изток. В Монтана времето в петък ще е променливо, по-често значителна ще е облачността след обяд. Дневните стойности ще се повишат до 22 градуса. В събота променлива облачност, по-значителна след обяд, а максималните стойности ще бъдат около 24 градуса. Ще има и умерен вятър от изток. И във Видин променлива облачност в петък. До 23-24 градуса ще достигат дневните стойности там. В събота времето ще остане без промяна. Променлива облачност, по-значителна след обяд, а температурите ще се повишат до около 25 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Това е финалът на Добро утро, Северозапад. Както видяхте и във времето, изобщо не е подходящо времето за излизане, така че си останете пред телевизорите, защото сега следва култовата поредица Само за смях, а след това е и програма за най-малките. Гледайте ни утре точно в 8, когато започва празничното издание, посветено на Деня на писмеността. 24 май ще говорим за писмеността, за грамотността и за почитта към делото на светите братя Кирил и Методий. Хубав ден! Останете с нашата програма. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!